153, 152. Ай, графиките по-хубави, че нещо много ми е близък екраната. Аре, Пио, влизай! Да, ние сме двамата, чакай Християн. Еми, казах. Ай, стартай. Чакай. И сега направо пред нас и взима трибал кил. Ай, някой само аз ще включа фенера, знаете. Ай, така и тръгваме. Чуете фенерите. Там. Християн е бах ти прото. Ма вървете, като дойде върху клака, тогава бягайте. Чух си. И бягаме само напред, където сме, нали? Вижте точно зад мен и бягаме само напред, не се изгубим. А ние се обръщаме като идиоти. Към кулите има ли някаква близо? Аз като стресна, мишката ми отива на където си иска. Ето така много нежно някакво такова се мъра. Той сега го няма, нали? Да. Той сега го няма, нали? Давай, те са и пред мен, спокойно. Къде Аз съм сега? взема бележката. Аре бе, Хора, човек, сега- идвай. Върху лака! Къде? Обърни се и го виж. Няма. Аз го виждам. Ето го бе, обърни се и го виж бе. Ой, няма да стресни, виж го е. Да. Червените му очи. Чика го гледа, бе. Ой, те не се телепортва спокойно, аз ще го гледам. Ще го гледам и той няма се телепортва те. Чакай, не го гледам. Знаеш ко? Аз ще го гледам сега. А пък вие човек събирайте бележки. Да, бе, човек. Аз ще го гледам, те ви събирайте бележки. И после искам да се върнете на кулите, чуете? Добре. Пея го тронил. Аре хора, не се Не, бе, няма бе, спокойно, няма бе. Пео, чакай, ма. Телепортна са! Пео, бягай, бягай. Къде сте? Кой е тронат тя сега? Ете ми че! Да, пътя давай. Ай, ние вървим, ти бягай. Пео, не дей бяга. Или да го изчакам. Да, това, видях ли светлината. Да, тук съм. Чай, те сега идвам. Само не ма стряскай като дължи. Хубаво е. Има и аз светя. Да, бяхте. Ай, ела да го изчакам. Да. Гледай за тъпе. Ай, познайте, че бъде фенер, бе. Я се обърнете и гледай. За глада е за тебе. Да, бе. За тебе е сериозно. Да, бе. Майком, бягай. Ай, давайте натам, аз включвам фенера, знаете. Давайте натко. Ай, сега сте бягали, бе! Няма да искате върху акава уби. Ето път, сега ходим само по пътя, чухте. По принцип по пътя намираш таки с работи. Не е в пътя. Дарена там пътя. Ай, тръгвай! Ай, майка, и за кума кар да играят и тупото е. Да, бе. Да гледаш за върхулака. Не е зад нас, спокойно. Няма го. Следващия път няма се обърна аз. По следващия път съм аз. Той си игра още е в бетата. Трябва да я оправят още много. Има бъгове със светлината, има много работи има да оправят, ама... Какви букве? Трябва се от някой да се обърне. Ще се обърна. Няма го. О, майко, видях. Къде? Не знам сега като се обърнах. Или то винаги ми се привижда горе в небето, гледат перала. Няма го е. Стига бяга, бе. Сега е пео. Ой, няма тровати. Спокойно е, човек. Тримата сме. Толкова сме сами, ще науби много бързо. А пък те един по един ще науби. Ето е, че като сме тримата отделно няма науби един по един. Ай се включим светлината, бе. Там мода. Той е мултиплеер, къв мод, бе. Той е само в истинската сенда. Аре, аз... Не си ли кой... В този, който си го е включил, сега да остане с него. О, аз. Ай, малко да бягаме. Аре. Пак се върнахме при кулите. Ай, ще вчера. На къде си? Напил е там. Ай, дай към пил. За колко ходих ли до пътя? Тя знам, че война там, бе. Аз се изключа фенера, пил ще свети. Аре, пио, тръгвай. Живко, я се обърна. Що? Да го видиш. Но не е там. Пия, стига си бягал, бе. Не! Трябва да скъпим малко и бягането. Опари, идвайте, Пио, я свети малко. Ай, ще светна, ай. Хубаво свети. Не е зад нас, бе, тъпи!
Просто си вървите по тъпта пътека. Аз вече аз знаех искаш. Честа с пътека е... През гората ли искаш? Ай, през гората, идвайте през Дайте гората. през гората. Аре, тръгвай натам. Та пак пътека. Тръгвай напред към гората, не ме бе пътека. Ой, сега и тази гара, като почне да бучи, и то става пак идва. Коя? От тук сега. Къде този е? Убима. Опита. Да. Оф, та пак такъв. Сега ще ми. Да бе, убили са те. Биха ме, гледам някой как бяга. И пред мен е първо, нали? Го. Има едно дърво пред мен. Еми... Няма да иска си тук. Сега има две. Аха. Значи... Сега пак е едно и нататък има още. Че, как се смея таргетата? Я знам. Вече тям пил. Ще ги бафър клака. Сега някой бяга, кой бяга? Аз... Пил бяга. Някой да спря бяга просто. Аре, аз спрях да бягам. Значи гледам пил. Пил много леко се чуваш. Аре към кулите, Живко! Ами, аре. На къде са обаче, не мога да разбера. О, бележка! Той пил е до кулите. Пил, не взехме ли там бележката, е? Кой е? На колата там бележка. О, към кулите тръгвам аз, да. Той пил вече е вътре. Ами, аре, чакай ма пил и после ще ходим на... О, фаре, човек, що мра, бе? На първата бележка бяхме. Еми аз като седях до седмата, я ще коя. Слабак. Що мра? Ей, аз заради вас умрях, ви го извикахте. Той не стресна първо мене. Тай ги го изяди. Ща да умра. Кой е в колата, е? Пил ли? Да, аз не мога да тръгна към кулата, той ми затапи пътя. Ще ме ба майката. Пък спира се обръщаш, бе. Аз ли бе? Да. Той се стана пред мен, бе! Верно е. Ей, сега идвам към кулите, бел. Там ли е? Да. Идвам! Аре, тръгвай към мен, давай. Виждат се вече. А ви причат на Слендърмен, бе. Мен първия път ма стреснах като видях. Чакай, не мога да бягам! Тя обаче не спира. Зад вас е. Да бе. Май да, сега не зад вас. Пио, аз гледам за... О, къде го? И сега за мен доди. Телепортира се и веднага такова. Да бе, и тъй виждахме теб. Айде, Пио, сега ходи, защото нямаш да бягаш, нали? Еми сега стронат. Аз сега ще казвам къде. О, къде го пред вас беше. За дървото е. Ко дърво е? Ето и вдясно. И там Да, бе. беше. Там беше, бе. Аре, Пио! О, къде пред вас. И за пред вас беше. Ето ма за теб съм е. Ти върви спокойно, аз те следвам. Али да възтресни, бе. О, къде го пред Пил беше. Да, бъгва се като гледаш някой тъй. Спи да викаш, че е бил той. Ама там беше. Много як игра, нали Хриса? Почти да бягате. Айде бе. Аз съм страхотна игра. Аре бягай, Пио. Отидете там при люхте. И аз се спи фенера сега, аз да го пусна, че се хъпи фенера. И къде са люките? Аре, аз го пускам. Тя да знам. Аз съм... Ето голямото и малко вляво зависи. Аре, човек, идвай, бе! Малко вляво, съвсем малко вляво, който иде. Сега... Сега там, давайте там. Сигурен ли си? Еми, Пил, ма, аз така го помня. Пио, махни с фенера, бе! Аз пътеката бягах и имаше едно голямо пространство. Е, добре. Къде го? Този път не съм беше при вас. Не се е бъгнал. Оф, на къде е... О, ето пътека. Ви сега се връщате. Тъп ли се? Ко? То чао, бе. Ай, тапак, за кому ме изоставя, бе? Сега искам да умре. Пил ли? Да. Аз искам аз да умра, не пил.
На мен ме яка, аз ви казах, че ще умра първи. Ти нарочно умря. Как се умря? Защо нищо не може да направиш, като ти реши да те уби? А защо не възтряска, бе? Пил, защото иде при мен, бе, а? Що не възтряска този? Защото не гледаме назад. Сега се обърна ти назад и нищо не става. Ами той не винаги става тъй. Пио, бягаш към него. Виждам му очите. Аре бе, Пио, няма съм убил, ще ме бе. Аре, ей, Пио! Аз как не се самоубих? Аре, ще растете са етапаци. Не мога да намеря бележка, хрусти славя, не. Айде, искам някой четвърти, ай добавим колко е да играй той. Той иска. О, намери! О, екере, ей тук аз бях и екей ти е бележката. Я се намерих. О, давайте. О, три бележки, путко. Знаеш, Нищо не се обръща наляво. наляво. Да, Що? защото е там. Наляво. Да, наляво. Може вече да не е там, ма там беше, виждах мучите. Що спря, бе? Мисля да се почина да мога да бягам пак. Ти като вървиш ще почиваш, бе. Тъп ли си те изпочиваш по-бързо и може да бягаш по-бързо, е? Ти изобщо знаеш ли принципите на Сендър? Пил ме мря. Къде е то стъпак, бе? Що ма стресна тъй? Мен вече не ма стряска, ако не е пред мен не ма стряска. Ай към шибаните кули е тапак. Оф, не знаеш като се разделим е по-лесно. Следващия път, сега другата игра ще разделим. А, да, е. О, екей, бележката, екей. Аз ли? Да, на къщата екей. Спокойно видях я, да. Вътре няма ли има? Утли си е. О, аз разбрах, около кулите са бележките. Трябва да се разхождаш в кръг около кулите и ще ги намериш. Сега знаеш какви кули ще ти дам? Ще ти даде. Това точно. Животното мръсно. Аз ходя около кулите. Ето намерих още една. Самирил, бе. Намерих я, чакай сега ще режи. О, да. То се бъгва, бе. О, вбъгнал се. Малко стреснах. Пил е някакви камъни. Пил търси там, трябва има бележка. Аз ги взех камъните, бе. И ни продълговати камъни, нали? О, пей го гледат. Теяне, сотняне. Майка му да еба. Умря ли, бе? Не, как да умра. Всъщност не го видяха, ама стресна майка му да еба, гадна върколаческа. Животно. О, ай вечерта да го играем пак. О, не, вече. Никакъв шанс, не! Никакъв шанс. Давай, той е християн. Аре, Пил, търси бележки, няма само аз да ги търся, бе. Ти пак се върна на къщата, бе. Значи съм обиколил той. Я влез вътре, бе. Не може. Теля. Ето той е само краса. Някъде да е бележката. Върви напред, ти продължи пак на една от тези, че само върви напред. Срещу къщата са кулите. Още не ги виждам. На къде да продължа? Напред, давай Съм напред, напред. спръкнал на тях. Аз ще продължа натам. Може би. Ама не е пътеката, направо в гората. Да. Аз в гората там имаше... То е нещо като кръг, това мап и точно по средата беше люката. По средата са кулите, моите момче. Значи не знам къде е люката. Да изтегля някакъв мап да ви подсказвам. О, да, ще е добре да изтеглим мап, да знаем за какво става дума. Давай, пак напред, пак. Аз ли? Да. Кой Качи го е, качи го е. Какво? Ама снимаш ли той? Как говорим? Да. Снимаш ли как говорим? Пачета пака, що не ми каза, бе? Не, качи го. Снимай. Да, че следващия клип. Аз съм и геймърски чанел обаче.
Има едно клипче с 200 гения, което е... Ей, сега то спираш дори. Най-гледаното ми клипче. О, Икаре. О, намерих бележка! Къде си? Еба, и аз бях тук и другото, дето Абе! тръгнах там май О, точно 6 срещу бележки, бележката. путко! И сега точно на така вървиш, май видях люките. Я обърна са малко надясно, виж там е една голяма пътека. Ко? Да, Чака. Оу, предпил беше. Я бягай. Ти не е ли къщата, бе? Човек, искам да оцелея. А, не, ти с купчета, Живка не е ходил. Живка не е ходил. На дървените купчета. Да. Ходих, взех бележка оттам. Ехо, потърси да може да има още една. Какво? До мен ли бе? Мисля, до мен ли беше? О, ека е бележката, бе. Ека. Пил сега, имаш много, бе. Майко, Аз съм късмет ти Пил без малък да море. Ко? Да! Ей, там май има бележка, дай не съм напред. Аз ли бе? Да. Тъпли си няма никаква бележка там. То се вижда. Не от коз дет свети. О, Фрустиславе! За кой умря първи, бе? Им ти за кой умря първи миналата игра. Не, умрях втори аз. Им пия за кой умря първи, а? Шибантро. И мен има стряска върху ака, ама вече не е Вас? как толкова. Вас не възпряскат много, мен направо ми не мога ставаш. През 5 секунди ми се появява Аха, бе! Ти си мислиш. О, бележка! Ео, бележка, къде, аз ти казах. Той не са люки цвета, пак. Има скелет! кой е този, бе? Има скелет! Аре, бе, закон на мен, бе, човек! Пил, ай, търси по-добре, бе! Не искам... Той пил е, сега взе една бележка, бе. 8-11 ми, ако я превъртим, човек! О, давай, там тук търси Намерих трайма. някакви работи, там Да. каменни постройки. Сега искам да го видя. Той гробище, бе. И бал съм майката, бе. Човек не действа на нас, много не се обръщай. Спокойно. Има къде трябва да е бележката? Търси. Тебе не те уби, бе. Мислех, че съм видял всичко. Аре, къде е, бе? Търси, бе, търси там, няма Човек, не тъпли си, не мога! Човека! Ай, търси. О, май, къде? Чай, върна напред, върни. А, не, това ми привидяло съм, бъгна съм. Аре, какво са тези работи, е? Тук трябва бележка, човек. Търси. Трябва, ама не мога да намеря! Бил ли си предни горе? Бил ли си предни горе, бе? Да, той само пия така, между другото. Човек, тук няма. Да се умитам ли от тук? Търси още малко, обиколи още един път. Там, ще оглежда по средата обаче. Я поне по-странното дето е, малко тясно и той. Той? Да, я го обиколи. А, тут те са няколко е. Я ти по средата им какво ще стане. Няма нищо. О, къде? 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 На дървото О, е там. да, ето е на гроба. А, той не е дърво, бе. Ой, 9, нягай. О, 9-11 човек! Пила, продължай да го занимаваш, аз... Опа, Живко. При мен ли е? Не. Няма го е, чая ще кем пил малко. Аз вземам бележките, а те О, припил беше, сега припил беше. О, да! Знаете ли какво? Когато един вземе бележката, той отива при другите. Пил... Пил не взима бележката, той отива. Пил той там го взе вече. Кое? Пил, ай моля да не умирай, бе, човек! Просто да не умираш, човек! Ама не дей го при на нощ, умолявам те. Искам му сам. Айде превъртим ме. Да превъртим, ти умря на първата бележка. Имат. Не съм, мат, защото... Ама кой свечи си спенер, а? Глупаците. О, самолет! Какво? Тук има бележка. Ооо. Той Живко още тъска те вземе още една и превърта ми. Аре, човек, моля да не умре. Чакай. Не е страшно, е. Ай, обиколи самолета е пак. Къде? Къде? Да, на малко напред, къде?
От 10-11, бе! Умте са. Чакай сега, ще може да Чакай, добие. чакай, ще се качи върху самолета, той не може да те убие там. Може бе. Може, бе! Ой, шит. Беше пред мен! Ти не извика! О, може да ми се е бъгнал човек. Ама не. Той някой път ни вика. Трябва точно да е пред тебе, И знаеш. за какво се телепортна? Ама той се телепортва само на равното, нали така може да се кача на самолета и да не мога би. И пил да вземе последната бележка. О, Той пил не знае къде е Самира. пил, аре си мина на бележка поне помогни. Взех всичко бащи. Пил е на някаква ограя, ма. Аз обрах всичко, той пил не може да намери нищо сега. Да види ли някакъв мап в Google там, бе? Да, търс някакъв мап ще е в стата. Искам да гледам. О, ко стана Чакай, пил май намери бележка. Люките, бе, тапаци, там остана я. Да, люките останаха. И къде са? На някакво голямо пространство. Кажи То се ми. припил. То се припил. Ай, търси мап, човек. Ай, ще търся Е. мап. Сам да сте Ай, умре. просто намериш мап, бе. Сам някой да умра, направо ще убия. О, намерих люките! Намерих люките! What the fuck? Намерих ги! Ела! Взех я! Ес! Аз не съм О, гъджа, бе. О, Пел, има го, нали? О, майка, Снимаха. ес! И ти съм аз, хик си Гъджа, сел. бе. Поздравя, ти ма, че превъртях играта с Пел. Ай, пак, искате ли? О, ти е много брутално. Искате ли пак? О, браво, Пел, много сме лъжи. Ай, пак баче се разделим. О, майко, ой, бати якото. Спела, ай, качи го.